Трудно е да чуеш пълния с болка шепот на историята, понякога заради викането на настоящето. Въпреки това, нека да затаим глас, да отворим не само ушите си, но и умовете и сърцата си и да чуем, че има у българи, които доброволно са предпочели не уюто на пълния корем и топлата стая, а дни на стържеш прах, барут и улово. Да се молим да ги има и днес. И два пъти повече да се молим, да не се налага такива дни да дойдат отново. Че България не получи, а купи свободата си. Купи я скъпо. Със столетия вяра, воля, стремеж и труд, плати я скъпо. С кръвта на най-добрите си синове. Да се молим поне капка кръв от тази да тече във вените ни. Казах вече, че историята е учителката, която говори тихо, но наказва жестоко слабите ученици. Не са слаби оценки, а са слаб живот. Първият урок на историята е, че свободата няма нищо общо с комфорт и с хубавия живот. Свободата боли, боде и реже. Свободата тежи. Тя означава безсъние, означава тревога. Тя означава да си буден, означава да си гневен, да мечтаеш, да искаш, означава да си жив. А последният урок, най-трудният, на който са пропадали някои от най-великите революционери, това е урокът за това как от разрушението, от справедливия гняв на поробения да започне съзиданието. Този урок още го учим, а изпита за него е скоро. И днес имате възможност да избирате къде искате да бъдете. Да сте там, където е бурята, където силата надвива болката, или там, където на топло само коментират. Там, където гърми и трещи, или където само гърмят ръкопляскания. Да пазите свободата или само споменът за нея. Да превърнете свободата в прогрес или да изберете перманентната революция. На героите на свободна България слава, на днешните българи непокорство в стремежа за съзидание, на водачите ни смирение и мъдрост. И Бог да пази България!